Да ви попитам, колко пъти на ден миете ръцете си с сапун? Различно. Повече от 5-6, може би. Винаги, като се прибирам. Много. Не можете да ги Не. Над 10 всички положения. 3 пъти? Поне 5 пъти заради нея, сега по-често. Няколко. Аз непрекъснато. По 3 пъти минимум. Всеки ден, всеки път, когато се прибера вкъщи. 100. Много. Вие? 20. Кога според вас е важно да си миеме ръцете с сапун? След като сме били навън, задължително след като сме ходили до тоалетна, преди ядене. Винаги след прибиране от къщи, преди ядене, след посещение на тоалетна. Аз работя много с документи. И може би почти след всеки път, когато проверявам документи, тогава гледам горе-долу профилактично да почиствам ръцете си. Сутрин и вечер. Само сутрин и вечер? Да. Според мен винаги, когато си пипал нещо недостатъчно чисто. Преди ядене. Преди ядене? След тоалетна. След ходене до тоалетна. А вие колко пъти на ден миете ръцете си с сапун? Колкото се сетя, колкото пъти влезе в тоалетната, толкова и колкото пъти ям преди това задължително. Имам и домашен любимец, така че е абсолютно задължително. Задължително по всяко време. Когато се приберем вкъщи. И да, когато се приберем преди ядене. Преди всяко ядене, например. Задължително. Преди ядене, задължително. Всеки път преди да ядеме, когато се прибираме вкъщи, тоалетна и така. Винаги трябва, значи, преди хранене, след тоалетна, прибирайки се вкъщи. При хранене. При туалет, при хранене. А за вас кое е най-важното качество в един сапун? Способността му да хидратира, да почиства или да ароматизира? Да е мек, да не изсушава кожата, да няма отсветители. Дори може да няма аромат. Абсолютно натурален. Аромата на последно място, първите две. Да ги почиства? Почистването и хидратирането. Да почиства. Комплексно. Комплексно от трите. Аз не разбирам от сапуни. А можете ли да ми изброите някои такива инфекциозни заболявания, от които бихме могли да се предпазиме, ако миеме редовно ръцете си с сапун? Да започнем от най-обикновените респираторни болести до опасните, като хепатит. Да. Предполагам, за микроби става въпрос. Всички би трябвало да са запознати. Хепатит. Глисти. Ако ги мием редовно, няма да има нужда да знаем от какви болести можем да се разболеем. Настоящите грипове... хепатит. Други болести не се сещам. А мислите ли, че получавате достатъчно информация за това как трябва да си миеме ръцете, кога и в кои моменти трябва задължително да си измиеме ръцете? Получавате ли такава информация от някъде? Имаше 2 репортажа наскоро по новините. Гледах ги и двата, бяха коренно противоположни, така че... Не. Мисля, че ако човек достатъчно чете и гледа, мисля, че има информация за това. Да. Може би от списанията. Но това все пак е нещо, което е и до възпитание. Предполагам, че всеки човек знае как да си мие ръцете. Бих искала да получавам повече информация за всичко. Не. Аз така мисля, не. Не. Хората ни предупреждават, обаче тия, които слушат и взимат мерки, иначе другите отиват до тоалетни и се излизат без да си измият ръцете. Примерно има много такива. Примерно 50% от хората, които съм се засичала в тоалетната, просто излизат. Ако са ни научили вкъщи като малки, да, иначе... Бихте ли желали да получавате повече информация за това? Най-малкото смятам, че в училище трябва да се дадат някакви такива базисни обучения. Не само за това, и за много други елементарни неща, които просто не сме научили. Много би било хубаво, защото човек ще обръща повече внимание на хигиената си. Може ли да ми покажеш как миеш ръцете си? Чувствам се като бебе. Слагам си сапун, почвам да ги мия. И си пея хей, рачички, хей ги две. Взимам, сапуна или... Да. Натискам. Ние си ръцете. Изплакваме се. Хубаво, да. Така, подсушаваме се и приятен ден.
А смятате ли, че вашите деца са достатъчно информирани кога и как трябва да мият ръцете си правилно? И моето дете още доста малко, за да знае кога да ги мие само, но ще имам така грижата да го науча кога да си мие ръцете. Откъде бихте искали да получавате тази информация? В смисъл вестници, списания, радио, телевизия, рекламни брошури, образователни брошури? От абсолютно всички възможни медии, а пък за образователни, ако говорим за деца, в училище и в градините, това е едно от най-важните неща, които трябва. Задължително. Абсолютно, да. От всякъде, но най-вече вкъщи, мисля. И в училище и рекламни брошури. И по телевизията и в училище. Може би телевизията наистина става най-добрия информатор. Телевизията си остава най-добрият информатор. Благодаря ви много. Успех да виждам.